Айде, мамо, обърни. Обърни, покажи на татко как хубаво обръщаш, мамо. Айде, Исаки. Айде, бе, мамо, ти като всяка вие камерата и се засрами. Айде, айде, мамо. Айде, покажи. Покажи на татко. Айде, давай дупито, мамо. Мамо, защо тая ръчичка много си я свил? Така. Така, браво, мамо. Мамо, ти научил сам да обръща по коремче. Да, айде, мамо, сега обърни по гръбче. Айде, мамо, сега да обърнеш по гръб. Да, но, ти си измори, мамо. Да не е лесно. Къде ти ходиш, мамо? Съпътуваш ли някъде? Съпътуваш ли някъде? Съпътуваш ли, мамо, някъде? Цакай, мамо. Цакай, мамо, да види отпред детето. Цакай, мамо. Къде е риташ така, мамо? Застори така с мамо, така. Така да показва на баба ти плесивата главичка. Кой е оплешивял, мамо? Кой е оплешивял? Да, я си похъпни, мамо, малко. Да не би случайно да ти нещо да ти стане. Да, мамо, да. Айде пак по гръбче. Айде пак да тренираме. Айде пак, мамо. Абе, по гръб легни, бе, чичи. Айде, легни по гръб, айде. Искаш по корем ли? Айде, обърни се. Айде, обърни се сам, де. Аз ти развалих играта ли, мамо? Айде, обърни по коремче, айде. Айде, сложи ръчичката и айде, оп.